мечти, където и да се обърна. А приятели, къде сте сега? Никога няма да забравя нашата мечта. Да бъдем заедно, да бъдем както никога. Но дрогата ми подведе в тъмната страна. Питам ви, това ли беше нашата игра? Ти беше момчето, което ние разчитахме. Ти беше приятелят ни, който обичахме. Бяхме просто малки, а сега пораснахме. Помните ли как всички заедно се пазихме? Самотни, нещастни, заедно прекарахме колко безкрайни нощи. Заедно плакахме всичките лоши моменти, как ги преживяхме.